Здравейте на всички, аз съм MarketingBG и днес в този туториал ще ви покажа как да си изтеглите една нова бандикам, която сега в момента аз снимам с нея. И не е 10 минутка, може да снимате колкото си време си поискате. И това представлява тя. В принцип трябва да ми излезе обикновената икона на бандикама, не знам, нещо ме бъгва. Значи влизате в Google, пишете Замунда. Ето това. И влизате в банани. След като влезете в банани, това трябва да излезе. Тук в търсачката пишете Bandicam. И търсите ето тази Bandicam. Bandicam F.9.5.510 финал. Цъкате тук, теглите се, инсталирането на лесно, цъкате Next. Преди чакате да ви се изтегли. Финиш и ето това трябва да ви излезе на работния код. Значи, влизате сега в нея и да ви покажа настройките. Тук влизате General, къде да ви се сейфат клиповете. Ето моите клипове, тук ми се сейфат. Тук колко искате да ви бъде рекорда, колко максимум искате да ви бъде дълъг клипа. Например, аз съм се направил клипа да ми бъде максимум 1 час и 20 минути, защото аз по-дълги не ми е хубаво да ги правя. В принцип аз ги правя по 20 минути. Долу-горе не знам. Това трябва да бъде така. Така. Тук Advanced, тук така трябва да бъде. Да, пак така. Влезте видео. Това пак е много важно. Откъде да ви стартира и се спира видеото? Отзад. Откъде да се пуска, откъде да се спира на пауза? От път. И тук това е дали да ми се вижда мишката. Ето, направи сега ми се вижда. Сега не ми се вижда. Аз искам да ми се вижда. Тук да имаме ефект към мишката. Като цъкаме да има ефект. Сега трябва да има, не знам. Сега нямам. Влизате settings тук. Тук трябва да ви ето така. Ама ви се променете ето така на микрофон. И влизате лого. Тук пак така трябва да ви бъде. Окей. Влизате тук така пак трябва да ви бъде. Влизате в другите settings. Тук с колко FPS можете да играете. Аз съм си го направил на 30, нормално както ми беше, не съм го сменял. Влизате Image. Тук пак е много важно. Значи, тук Hotkey, това точно аз не го знам какво значи, просто така ми беше и така го оставих. Това пак е нещо за мишката. Това формат, това е много важно. Това е качеството на клипа. Това е най-хубаво качество. Деме клипа да ви хубав, с хубаво качество. Това да е нормално. Препоръчвам ви да си го направите на нормално. Не дайте гледайте мен, защото като съм си го направил на High Quality. Това е, защото компютъра ми е мощен, не е слаб, в смисъл. И тук ти е нищо, тук съм се регистрирал, MarketingBG, така, чата. И преди това, преди да ви покажа тези настройки, трябваше да се регистрирате. Но нищо, аз сега ще ви покажа как да се регистрирате. Значи, влизате където си я сейфали да се изтегли, направо се влизам в FutureRent, защото от тук ми се тегли. Той ви така може да направите с която програма се тегли. Тук и цъкате KeyMarker Maze. Цъкате KeyMarker Run as Administrator. Yes. И тук ти се регистрирате. Първо аз съм написал MarketingBG имейла ми. И като се регистрирате и цъкате това, ще влезе Bandicam for Registry и правите тези настройки, които аз ви показвах. Ето тези. Тук така. Има още едно нещо. Значи,
Като искате да снимате на работния ви под, това, както аз сега снимам на работния под. Ако искате да цъкате и да снимате в някоя игра, цъкате това. Direct Stop and Geo Window. Направям, аз влизам Games, влизам си в CS. И CS цъкам копчето, с което започва клипа ми, и почвам да снимам. Ако искам да спра на пауза, ако искам да го спра на клипа, на пауза, цъкам път. Пък ако искам изцяло клипа да го спра, цъкам Z. И значи първо, като влизахте, аз реших, трябваше да се регистрирате, както аз съм се регистрирал. Ама нищо, както я показах, и така трябва да ви стане. Ако сте направили като мене, значи първо трябваше да се регистрирате, после да направите настройките, които ви показвах, и после, да, това е. Ама може и обратното, както сега току-що аз сбърках и направих, ама това не е грешка, пак ще ви стане. И мисля това да е от мен. Аз бях Марто Кимбере, дано да съм ви помогнал и чао!